Здравейте, приятели на Full Fishing Fun канала. Днес ще ви покажа как да си направите сами монтаж на косъм, като различното в този монтаж е, че на този косъм съм сложил два фиксатора. Един за фиксиране на страфта на куката и втория стопер е стоперът, който фиксира страфта на косъма. Идеята е да не се мръдне надолу страфта и да избяга от горното стоперче, което сме сложили. Сега ще ви покажа как се прави този монтаж, как лесно може да си го направите и вие. Не изисква много материали и става супер бързо и лесно. Гледайте до край видеото, за да се научите и вие. Какво ви е необходимо, за да направите този монтаж? Необходими са ви куки. В случая ще ползвам на Сасам японски куки, двойки и четворки, пинсета, защото ще боравим с доста дребни неща, като например тези стоперчета за кука. Има ги вариант насипно, има ги вариант така директно да се слагат на самото влакно. Плетено влакно в случая ще използвам, това е 12 по японската или 3 по 4. 4 нишково. Ето този интересен инструмент, който ти позволява вече да направиш самия монтаж точно по размер, зависимо от страфта. Дали ще бъде 18, 16, 14, 12, 10 мм. Така ще ви покажа как се използва. Инструмент за правене на малки купчета, инструмент за рязане, инструмент за стягане, игла. По-тъничка трябва да е за този монтаж. Как става цялото нещо? Докато се подготвям, вие не забравяйте да се абонирате за канала, не забравяйте да ударите един лайк и да напишете в коментарите по този начин ли правите вие монтажа на косъм, слагате ли стопери на страфта, стопери на куката, къде да се позиционира и как общо взето го правите вие. Стартираме. Като за начало си развиваме от влакното толкова, колкото ще ни бъде необходимо за повода, като с инструмента за купчета бързо и лесно правим едно купче. Хващаме влакното по този начин двойно, хващаме през инструмента, завъртаме един цял оборот и слагаме влакното да мине през това. Супер лесно, супер бързо и стягаме. Изрязваме излишния край. Се стремя да бъде максимално близо, въпреки че тук ни е частта с страфта, не е толкова страшно. И да го оставим малко по-дълго. След което отделяме си в зависимост от дължината на повода, колко ще ни бъде дълъг самия повод. Първото нещо, което трябва да направим в случая е трябва да вкараме двете стоперчета. Как става вкарването на двете стоперчета? Сега, ако имате стоперчета от този тип, става доста по-лесно. Като взимаме повода, прокарваме повода през ушето на стопера. Така, след като сме прокарали повода през ушето на стопера, издърпваме двата стопера към повода. Един. След като вкарахме първото стоперче, тук и второто, нанизваме го и него. И вече имаме двете стоперчета, които върват към върха. Прикарваме първото и второто и е ред да вземем куката. В този случай имаме кука двойка, която трябва да прокараме долу. След като куката достигне до първото стоперче, прокарваме куката да мине през самото стоперче, за да може то вече да върви комплект с куката. Ето какво се получава. Трябва да внимавате тук да не се набучите. Хубаво е, ако може да използвате пинсет.
за да преминете през контрата. След което фиксираме тук стоперчето, за да смъкнем куката където е необходимо. Така, за да направим цялото това нещо да бъде по размер точната стръв, която искаме да сложим, ще ползваме другата джаджа. Това е един фиксатор, в случай имаме кука двойка, значи слагаме на 20 мм топче, ще ползвам на нея. Фиксираме на топчето, фиксираме на 20 мм и слагаме куката така, че да подпре в края. Реално на нас по този начин ние можем да сложим стръв, която е 20 мм. След като вече сме фиксирали колко да ни бъде дълъг повода за 20 мм топче, естествено можем да слагаме и по-малки, като ги фиксираме с фиксатора. Какво правим? От горната страна вече сме прокарали куката, почваме да намотаваме. Правим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Правим 10 намотки и изкарваме задния край през ушето. По този начин правим един безвъзлов монтаж. Ето какво се получава. Имаме фиксатора на куката, имаме фиксатора на стръвта. Само трябва да поставим стръвта отгоре и да фиксираме къде на куката да ни стои стръвта. Като от задния край си правим едно купче. В същия начин с този инструмент за малки купчета. Замотаваме един път и прекарваме през това. Стягаме. Вече имаме купче от другата страна. Изрязваме излишното. След като сме направили монтажа, повода, косама с фиксаторите и сме направили купчето отзад, е време да сложим тапата за бързата връзка. Слагаме тапата на иглата и нанизваме бързата връзка на повода. Ето го повода. И вече това ни е бързата връзка, която е за лидкора. Като го закачим тук, този начин закачено, връщаме наобратно и стягаме. И имаме вече готов монтаж. Остава да сложим само стръвта и да я фиксираме. Това е един страхотен монтаж. Ако видеото ви е харесало, ударете един лайк и напишете в коментарите дали сте го използвали, дали сте го правили по този начин. И ако хванете някоя голяма риба с него, похвалете се. Напишете в коментарите: хванах 20 кг риба. Това е готовия монтаж. На него освен 20 мм топче, можем да сложим по-малко, просто трябва да го фиксираме с фиксатора. Готово е с бързата връзка да се сложи на лидкора и сме готови за подвизи. Ако е необходимо, по средата ще сложим едно олово, ако искаме да фиксираме попа къде ще застане точно. Ако не е необходимо, аз по принцип винаги слагам. Идеята е, че по този начин се хващат по-добре рибите и точно на място. Точно за устата. Винаги на около 3-4 см от куката. Не забравяйте да се абонирате за канала, да ударите по един лайк и да напишете в коментарите полезно ли ви беше това видео
и какви големи риби сте хванали с този монтаж. До следващия път. Чао!